Понго, това е тя, тази дяволска жена. О, Мая Круела, твоята преданна бивша съученичка. Круела де Вил. Това е. Круела де Вил, Круела де Вил, по-страшна от гладен забат крокодил. От ужас май гърбът ти се свил. Круела, Круела, от нея всеки хищник би се скрил. Роджер, Това ще те чуе. е Круела де Вил. Покани я, Нани. Анита, скъпа! Как си? Изтормозена, мила, съвършено злочеста. Къде са? Къде са? Къде са, Бога са те? Кой, Круела? Не знам. Кутретата, кутретата! Нямам време за игри. Къде са кученцата? О, има още 3 седмици. Не можем да препираме с това. Анита, от край време си умница. Ела, куче. Тук. Тук, куче. Круела, ти си с ново кожено пълто? Единствената ми любов, скъпа. Умирам за кожи. Обожавам кожи. Та има ли жена на този окаян свят, която да не ги обича? И аз харесвам кожени пълта, но има толкова други неща. Мила, наивна Анита. Ясно, ясно. Тази мизерна къща е твоят замък. А бедният Роджер е твоят горд и безстрашен рицар. О, Круела! Имате си малки петнисти приятели. Да, трябва да призная. Имат прелестни кожи. Чаша топъл чай, Круела? Много бързо, скъпа. Обади се, като се пръкнат малките. Обещаваш, нали, мила? Да, Круела. Да не забравиш, обеща ми, за след 3 седмици. Довиждане, довиждане, мила. О, Щом видиш я, разбираш, че е дявол. И в този миг замръзваш като пън. Не можеш да заспиш от хладните очи, които те преследват и на сън. не спасяем си, Прилича Роджер. на звяр, на грозен вампир. Дано я затворят, да имаме мир. Кому е нужен този зълбодил? Круела, Круела де Вил. О, Роджер, ти си непоправим.